По Агро ТВ започва борсовата информация. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Данил Андреев. След два дни на сериозно поскъпване на агрокултурите, особено в Съединените щати, то сега настъпи отрезняване и от двете страни на Атлантическия океан. На американската борса брокерите започнаха да осребряват натрупаните печалби и да продават по-дългосрочните си активи. След добро начало, същото се случи и на парижката борса, така че за пръв път от доста време насам имаме изцяло червени резултати. И докато пшеницата записа по-сериозни загуби, при маслодания комплекс те бяха сравнително малки. При хлебното зърно в Европа все още се усеща влиянието на сушата в Русия, която възпрепятства сеитбената кампания, така че посоката може да се промени още при следващата сесия. Сега към подробностите в цените на културите. В Чикаго декемврийските доставки на пшеницата поевтиняха с 12,25 цента до 595,25 цента за бушел. При непроменена цена на еврото от 1 долар и 17,7 цента, това прави 185 евро и 67 цента за тон. Парижката пшеница загуби 1 евро и половина до точно 199 за тон, като при близо 40 000 сделки бяха изтъргувани малко под 2 милиона тона. Американската царевица записа минус от близо 2 цента до 3 долара и 87 за бушел, т.е. 129 евро и 36 за тон. С 25 евроцента на минус е и европейската царевица, така цената й падна до 175 евро и половина за тон, а от ноеврийските фючърси бяха продадени почти 89 000 тона. Само 1 цент до 10 долара и 50 за бушел загуби соята в Съединените щати. В европейската валута това са 327 евро и половина за тон. При продажбата на 243 000 тона, рапицата в Европа поевтиня с половин евро до 390 евро и половина за тон. Така приключва борсовата информация. От екипа ни приятен уикенд с Агро ТВ.